първия добив в рудника започна. На 25 юни започна работата рудника. Като първото производствено зариване беше на 3 юли. Това, което се случва през тези месеци, е натрупване на табан склад. В края на ноември, началото на декември, пускаме в производство фабриката и започва производството на концентрат. Предвиждаме в рамките на едно 3 месече да постигнем производствените мощности, които са планирани за фабриката, които са годишна производствена мощност около 800 000 тона руда да бъде преработена във фабриката. Разгледахме изцяло 2011-2012 изцяло проекта и вече настоящия проект е без цианидно изложване, а той е с класическата схема на обогатяване – флотация.